След едноседмични преговори страните от конфликта в Йемен, бунтовниците Хуси и йеменското правителство постигнаха споразумение за примирие в провинция Худейда и изтегляне на разположените в пристанище Худейда войски. ООН ще играе ключова роля в контрола на пристанището, през което преминава по-голямата част от хуманитарната помощ за Йемен. Споразумението включва още разполагането на неутрални сили и създаването на хуманитарни коридори. Постигнахме споразумение за примирие, а ООН ще вземе участие в установяването на контрол над пристанището Худейда. Така ще бъде улеснен достъпът до хуманитарна помощ и движението на цивилните граждани. Условията на живот за милиони жители на Йемен ще бъдат подобрени значително. На заключителната церемония на преговорите, които се състояха в Швеция, генералният секретар на ООН Антонио Гутериш благодари на делегациите на воюващите страни за предприятие напредък за евентуално бъдещо прекратяване на конфликта. Той добави, че следващият кръг на преговорите ще се проведе през януари 2019 година, когато ще бъде обсъдено политическото решение на конфликта. Преговорите бяха забавени заради отказа на бунтовниците Хуси да изпратят делегация на планирана през септември среща с представители на ООН и йеменското правителство.